Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишления за днес, понеделник, 16 август. Стигнали сме до 9 глава на Деяния на апостолите, бих искал да ви предложа историята за обращението на Савел. А Савел, като дишаше още заплахи и убийство срещу Господните ученици, отиде при първосвещеника и поиска от него писма до синагогите в Дамаск, така че ако намери някой да следва това учение, мъже или жени, да ги докара вързани в Йерусалим. И на отиване, като наближаваше Дамаск, внезапно блесна около него светлина от небето. И като падна на земята, чу глас, който му каза: Савле, Савле, защо ме гониш? А той каза: Кой си ти, Господи? А той отговори: Аз съм Исус, когато ти гониш, но стани, влез в града и ще ти кажа какво трябва да направиш. А мъжете, които го придружаваха, стояха като вцепенени, понеже чуха гласа, а не видяха никого. И Савел стана от земята и когато отвори очите си, не виждаше нищо. И като го водиха за ръка, въведоха го в Дамаск. И прекара 3 дни без да вижда и не яде, ни топи. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания и Господ му каза във видение: Анания. А той отвърна: Ето ме, Господи. И Господ му каза: Стани и иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на Юда за един търсянин на име Савел, защото ето той се моли. И е видял един човек на име Анания да влиза и да полага ръце на него, за да прогледне. Ще спрем до тук. Амин. Сред най-добрите истории на Лука е този разказ за Божията промяна на гонителя Савел в пламенен проповедник на Евангелието. Драмата се развива в 5 сцени. Преследването на християните, които Савел извежда от Дамаск в Йерусалим. Второ, срещата между Савел и възкръсналия Исус. След това извършването на Анания и неговата съпротива срещу изпращането, извинете, действието на Анания и последвалото изцеление на Савел и появата на Савел като един преследван от, в името на, Евангелието, в името на Исус. Наред с ехото от старозаветните разкази, използването на двойно видение е важна литературна характеристика на драмата. Видението, в което Бог насочва Анания към Савел, съдържа в себе си друго видение на Савел за Анания, идващ при него. Двете се подсилват взаимно и служат на една единствена повествователна цел. Лука ще се върне към това събитие още 2 пъти и богословите често приписват сложните прилики и различия между трите версии на използването на Лука от множество източници, на ползването на Лука от множество източници. Съвременните учени като цяло са съгласни, че Лука използва един източник и го е модифицирал по начини, подходящи за 3 различни повествователни контекста. В настоящия, след обръщането на етиопския евнух, акцента пада върху разширяването на християнското свидетелство извън Иерусалим и неговите жители. Изпълнявайки обещанието на Исус в 1:8, Евангелието първо се премества в Самария. След това се сблъсква с чудния етиопски евнух, който търси Бога. И накрая преодолява резерения враг Савел в глава 9. Всички тези стъпки предвиждат историята на Корнилий в 10 глава. Въпросът как да се съчетаят разказите на Лука с оскъдните коментари в писмата на Павел също е сложен. Историческите оценки варират от аргументи в полза на общата точност на Лука до класифициране на историята на Лука като легенда. С малка перспектива за постигане на консенсус. Разликите между разказите на Лука и забележките на Павел са толкова големи, че приликите се проявяват рязко. Отчетите са съгласни, че Павел е преследвал християните, въпреки че не е ясно дали той се е позовавал на официално санкционирано физическо преследване. Освен това, те са съгласни с настояването си, че обръщането е дело на Бога. И двамата свързват откровението с призив за провъзгласяване на Евангелието, и двамата коментират удивлението на вярващите от появата на Павел като свидетел за Исус. Първата сцена въвежда Савел с ясни препратки към първоначалното му появяване при смъртта на Стефан. Лука обяснява, че Саул все още дишаше убийства и заплахи, като по този начин изпълнява думите на Стефан в 7 глава 52 стих. Обект на неговия гняв са Господните ученици. И въпреки, че съществителното ученик се появява 7 пъти в тази глава и 28 пъти в Деяния като цяло, това е единствения път, когато думата носи квалификацията Господ.
По-ранният контраст между Саул и Стефан сега се превръща в контраст между Савел и Господните ученици. Страховития дъх, който диша заплахи и убийство на Савел, придобива специфична форма в стих 2, когато той иска от първосвещеника официално разрешение да намери вярващи в Дамаск. Това движение извън Ерусалим ескалира отново преследването на Савел. Ако проповядването на учениците вече не се ограничава в Ерусалим, същото важи за тяхното преследване. Въпроси за това как християните са се озовали в Дамаск, как Саул знае за тях и защо е избрал този град като цяло, са неща, върху които Лука ще се фокусира повече, като развива историята. Нека да се помолим. Небесни Отче, благодарим Ти, че Ти пази своя народ. Благодарим Ти, че независимо от преследванията, Ти даваш благодат на тези, които Те следват. Така че, Господи, както казва самия Павел, преследвани, но не до премахване. Може би ние сме точно в такава ситуация и Те молим, Господи, дори и преследвани да ни даваш благодат да стоим в Тебе и с Тебе. Молим Те, пази ни, дай ни от себе си, Господи. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Желая Ви приятна вечер, нека Господ да благослови всички ни. Амин.